Здравейте, приятели! Аз съм Нери. И ще съобщя, че утре ще направя клип с Кристиан Георгиев БГ. Да. Три клипа ще направя, не два. Три части на един клип. Да. Ми, да. Сега качвам клип. Няма да го видите сега. Утре сутринта да го видите. Да. Това беше от мене. Чао!